Его и на то не му светят фаровете. Сега сетих за това в каква държава живееме. Сега направиха в България задължително карането на фарове. Тук в Италия камионите от много години е задължително да карат на фарове. То си кара, аз също карам в момента, въпреки че много пъти съм забравял да ги пускам. Разминал съм се по националите с полицаи. Нищо, не те го обяват, ако си забравил да си ги пуснеш фаровете. Докато в България сега вече го обяват, ако не си пуснал фаровете. Всичко е направено за да събират кинти от народа. Няма лошо да се кара на фарове, но факта, че ще те го обяват, ако си забравил да си ги пуснеш, е много гаден и отвратителен. Но надали много хора се замислят по този въпрос в България. Трябва... Не знам. Не ми се коментира. Крайно време е да взема да се събуди народа. Отде тук минах един много готини трамвайчета. И защо в България не са такива трамвайта? В България тук преди няколко години, кога беше Софиянски или кой вкара едни такива рециклирани трамваи на 40-50 години. И си спомням, че по вестниците, ето нови трамваи в България. Те са платени на цената на нови. Но далаверата за някого е била много милиони, много милиони. Много ми е интересно за кого са. Че Софиянски също е лъпнало много яко кинти. Това е ясно, ама 100% мина през някой посредник, за да се изперат парите. И така народ трябва да се събуди и да разбере какво правят с него политиците. Не да пляскат на бок от тиквата, че откривал магистрали и такова. Единствено заробваме много поколения след нас, аз съм го казвал много пъти. Не че България няма нужда от инфраструктура и готини пътища, само че в България се строят едни от може би най-скъпите пътища на километър в света. Защото трябва да се лапат много кинти от много хора. Затова в България трябва да дойдат на власт хора, които нямат нищо общо с политиката. Трябва да бъдат хора националисти, които да държат за народа. Не в България минималната заплата да е 400 лева, и пенсията да е, колко е, 200 лева ли е, бати държават, нямам думи. Ай, вандът. Не мога да се събуда още, спинкам. И пълна главата се щуроти, ама мислете и събуждайте и вие, защото те първа идва лошото за народа. Още нищо не сме видели. Това, което са предписали за българския народ, тея, които командват Боко тиквата и той и ония. Защото Боко е пионка в ръцете, знаете на кои. Той е, прави каквото му кажат. Иначе се прави на велик по телевизията, ама е една кукла на конци и нищо повече. Аре, бандата. Ех, там мацка как си беше дигнала кръвчето на това таблото.